Айде. Не с този крак, с другия крак. С другия крак. С другия. Другото крак. Другото краче. Това работа е да слезе се качва, разбираш? Еми да слезе да се качва. Кога? Айде, качи се пак. Да. Качи се. Качи се. Биби! Айде, качи се. Оп. За малко да чукнеш главичката. Ей. Остай клювото. Чакай бе, чакай бе. Ало, остай го. Митко. Най-добре стой там, си върти педалите. Не може да се качиш, мама. С кой крак ще се качи? Айде пак. Бе, ще изям, бе, маймуна. Айде, ела взема малко. Пиле? Айде, ела. Кой се тръшка долу на земята, я да веда? Айде пак. Пиле! Удари се. Удари ли се, мамо? Взе ли лошото колело, да искаш да се качваш? Не е лошо. Внимаваш? Мамино душичка. Ела, мамо да цунка. Мамо да цунка, да мине веднага. Това ще пак ще се сгърме. С чистим гумите ли дай? С бялата блузка. Бе, не с този крак, бе. Айде, стига толкова. Айде, стига. Стига. Айде.